днешния епизод ще видите. Ние сме си купили, Софиянката е дошла, подписала си документи, дали са ни парите, всичко е точно. Коя е Софиянката, лелята? Негова сестра. Сестранки, да. Която аз се запознах. Софиянката прозвуча като парижанката, добре? Коя ли е Софиянката? Може би е Обена или Нели, а може да е Снежа, Силвия. Едната или другата Петя, а може и да съм аз. Предстои да разберем. Здравейте, уважаеми зрители! Аз съм със сигурност Ормина Тасевска, а това е пристав Валентин Василев. Здравей, Рами. Много се радвам да те видя. Здравейте. Ти от София ли си? Аз съм от София, да. Добре. Софиянец. И ти си софиянец. Да. Предстои ни да разгледаме един спор между братя. Ти си ги виждал. Обикновено споровете между братя за наследствени имоти са доста горещи. Да, да, беше такива доста напечено там на мястото. Искрите. И имаше доста искри, да, но зрителите ще видят първа, доста интересен случай, ще им хареса. Един от любимите ми. Ами, нека да посрещнем единия брат, Емил Тодоров. Заповядайте. Радвам се да те видя. Ищец Емил Тодоров завел иск срещу брат си. Съответната страна спора не се явява, представлява се от служебен защитник. Аплодисменти за адвокат Мария Колева. Адвокат здравейте. Колева. Много ви е приятно. И на мен още повече. Заповядайте. Ответник Парван Тодоров от град Монтана не се явява, представлява се от служебен защитник, който спорва иска. Емил, кой да се по-голям? Аз. Аха. Иначе щях да кажа, че явно по-братски се е даляло къщата. Аз но... съм по-голям. Еми, иначе няма ли такова послушание от страна на брат ти? Не. Та никога не са имали уважение към по-големите. Което в днешно време, между другото, е много често срещано, за съжаление. По принцип, да. Но, нали... в смисъл, в детството, по принцип, разбира ли си се с брат ти? Не, винаги е... Той е... Тих такъв, не говори, докато аз съм по-разговорлив, по-контактен, по-такова, нали, на това, но никога не е имало и преди да се оженят и ние, и те. Някакви конфликти не е имало, така ли? Или? Конфликти не, но не е го имало това уважение, примерно от по-малки към по-голями. Нали, в такъв смисъл. Това, което се изисква, но, по принцип. Нали, това... Аз го приемам като... Добре, но уважението си, уважение е хубаво да го има, но пък си има някои закони, които трябва да се спазват. Трябва да се спазват. Независимо кой е по-голям или кой е по-малък брат. На това и, примерно, нали, аз си искам, което е мое, да си е мое, да не се пипа. Докато те, всичко е, нашето си е наше, чуждото е общо. И пак е техно, разбирате? Да. Защото... На него и на жена му. Да. И те се разполагат като все едно нас ни няма, ние нямаме нищо там. Да, това е много често срещано с наследствените имоти. Адвокат Колева? В моята практика това е сериозен проблем, за което аз ще имам предложение да се промени. Защото целта при наследствени имоти е наистина да се запази този имот, защото е на родителите. Дори от морална и от стойност да, има за тях, нали, сантиментална стойност, нали, не толкова колко струва, но за съжаление в практиката се показва, че братя, сестри, родители и деца се бият, дори се убиват за един имот, който тръгвайки да се съдят, нали? Дори даже те плащат много повече грозни пари, гледки, отколкото от лоша гледка и много повече пари плащат на адвокати и на съдебни разноски, отколкото струва имота. И затова аз имам една препоръка, макар и в началото да е, към тези, когато имат наследствени имоти, си отидат родителите им и унаследяват, тръгвайте към доброволна дълба, ако не можете, моментално към съдебна молба, за да можете да нямате проблеми и да не се биете за в бъдеще. И да си запазите отношението. Това е моя съвет на хората, защото тези разправи, които възникват в последствие, на момента, ако не се делите, просто стават вече дори
в това, че можете сериозни mm-hmm. проблеми да си имате като братя, като сестри, дори като родители, когато стане единият родител. Но когато егото се намеси... А когато някак... се намеси егото и когато алчността и завистта в България, която е основно в последно време, вече става сериозен проблем. Защото аз разбирам примерно завистта и алчността. Ние разбирам и между хората, които са съседи, като цяло, нали, това, което се случва в България последно време, но алчността между братя, сестри, родители, това е нещо страшно. Емил, мислиш ли, че твоя брат е алчен в случая? Еми, така натам, изглежда. Натам отиват нещата, защото, как да ви кажа, те нямат елементарното уважение да... което не е негово, да не го пипат. Те си го присвояват без да те уведомява, без да ти каже... Примерно сега ние сме били там заедно. Един път не е казал, брат ми, дай да видим, тук ще направим, еди какво си решил съм, еди какво си да направя. Заедно да го помислите, заедно да го направите. Помислиме, може ли, не може ли. И ти си тук. Те си правят, заедно са си само те. Без, ще ги видим малко по-късно наше... в репортажа. Тако. Уважаеми зрители, очакваме вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписана на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 088-6363-444. След кратко прекъсване ще видите и ответната страна в спора. Остана само да разберем кога ще му дадете ключа на брат ви. Няма да му го дам сега. Я си имам багаж тук, къде ще му дам. Един не живее тук. Да дойде утре да седи тук, ще му дам. Ключи ще си свърлим багаж. Не, сега отивам и изпращам ги тех и се връщам тук и ставам тук. Здравейте отново, продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Емил Тодоров е завел иск срещу брат си, който възпрепятства ползването му на собствен имот. Ответникът Първан Тодоров се представлява от служебно назначения адвокат Мария Колева. Емил случайно разбра, че Първан е изкупил дела на сестра им Софиянката. Подробности от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте. Предполагам, вие сте господин Първан Тодоров. Нали не греша? Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза брат ви, Емил. Имате 3 години разлика във възрастта. Той ми каза, че след като родителите ви починали, сте станали съсобственици на тази къща тук в град Монтана. Потвърдение на Емил Тодоров, вие го лишавате от достъп до бащини имот, така ли е? Не го лишавам, как да го лишавам? Възпрепятствате му достъпа, освен това сте сменили ключа и той няма ключ вече от сградата, така ли? Той не живее тук от 25 години. Моля? От 25 години, за да кажа 30 години. Не, значи сега... Вие живеете тук с вашето семейство. Да. Съпруга и две деца, нали не греша? Доброволно ли напуснахте къщата? Значи къщата напуснах доброволно, се преместих на друго место, но никога не съм му казвал, че това остава за него и че това дали се лишавам от моя дял за негово ползване. Отстъпих му едната стая като човек, той е наше, без да ме уведоми, без да такова буши, прави си се едно вече. Той е соб. Буши. И ми махна вратата и я закри с гипсокартон. Зазидал е вратата. С каква цел, за да нямате да достъп? Нямаме достъп до моя... до моето има. Тази едноетажна къща, колко стаи има? 4 стаи. 4 стаи. Да, и две като кухни тук. Дай да видим, да. Пристройка, може би. Колко от тези 4 стаи ползва вашето семейство? Всичките ли? 3 стаи и кухня. 3 стаи и кухня. Да. А четвъртата стая какъв е стето? Кой я ползва? Негова. Тоест, той има една стая? Да, да. Една стая и... Какво инспектирате? Емил Тодоров, какво инспектират? Инспектирам. Малко са попогрезнили са. Миналия път тук не можеше да се влезна. Но погледнете. Вижте какво нещо е тук без такова. Гардероби, шкафове. Тука. Брат ви каза, че къщата има 4 стаи, от които той и неговото семейство ползват 3, а вие ползвате една стая. Ето, това е... Какво има в тази една стая? Тази стая леко е превърната в склад. Абсолютно. Ето снимката на жена ми там, дето сме такова ли с това.
Този багаж на кого е ваш ли? На брат ми е. Абсолютно всичко е техно. Значи гардероба и кревата са моите. С масичката и телевизора. И това барче. Ето това. Иначе тия неща тук е такова. Това всичко е техно. Този... С ваше позволение не. Ли ги оставил тук? Абсолютно вещите? Не. Абсолютно не. Нито ме е питал може ли, нито... Ето, вижте. Ето е вратата тук на това. Защото миналия път тук не можеше да се влезе. Тази врата е зазидена от брат ви. Еми, от него аз не съм я такова, тази врата. Ето я вратата тук. Продан така ли е? Но ти кажа, така ли е? Не е. Продан така ли е? Брат ви каза, че багажа, поставен в неговата стая, е ваш. Наш. И сте го поставили без да искате неговото одобрение и съгласие. Така, да, наш. И защо? Еми, защото той не седи тук. И вие сте се разположили в неговата стая. Точно така. Но той се възпротивява. Някой чаровно ми се усмихва, това е може би вашата дъщеря. Здравейте. Тоест вие по никакъв начин не сте успорили това му владение. Осъзнавате ли факта, че то владението, ако продължи 10 години, брат ви може да придобие по давност и вашата част? С този факт запознат ли сте? Бихте ли дошли тук? Че е малко по-широко. Не сте чували за давност на владение? Не съм чул за давност на владение, но аз от време на време идвам тук. Аз не да съм отишъл някъде и да не седа. Тук имаше два гаража, които той ги бутна без да ме уведоми и си направи това. Тук имаше гараж. Да разбирам, че брат ви еднолично се разпорежда с имота. Абсолютно еднолично, без да ме уведоми, без да ми каже, без да такова. Ако колко пъти ми се обаждал с скрит номер, нек ви каже. Каква цел? Кое лъже пред хората, бе? С скрит номер. Как ще ти го покажа, като ми се обаждаш преди 10? Какво ви казва? Аз между другото не вдигам на скрити номера, за мен това са шушумиги, не хора. Но... Вие, когато говорите с брат ви, какво си казвате? Да дойдеш да ми префърлиш къща. Кажи, дон ти префърлим къща. Ти... Това не може ли да се случи с явен номер? Не знам, аз имам един телефон, как ще скрит номер. Такъв разговор воден ли е с брат ви? Той да ви прехвърли дела си? Значи, говорили сме, да. Говорили сме, обаче той се... Веднага се ядоса и затваря номер и телефона и ще не иска да говори. Има ли е ругатни, псовни? Я кажи жена ми каква. Стоите с гръб към камерата, да. На Алекс. Кажи жена ми каква, кога дойде доле. От това без да ту... Аз да съм то уведомил, че е влизано долу в моята къща, в склада. Каква е съпругата ви? С неговите представи ли? С неговите представи, жена ми, съм ровил по кофите, ако не е бил той да ме измъкне от кофите, още да тако. Гледате ли на неговата съпруга като на лекога жена, а на брат ви като на кошар? Ядовете мога да съм казвал. Но само в гнева си. Извинихте ли се в последствие? Кога идвах пролетта, ти какво ми каза тук? Ще влезнеш само с адвокат и полиция, що има куча. Така ли беше? Да, беше. Да, питам, ти имахме голямо куче, не може да се видя от. А кучето, не съсквате ли го срещу чичови? Не, просто понеже е бито, ние го осиновихме и той не възприема други мъже. Просто ние сложихме и табела отвънка, има там за кучето, влизане забранено. Не е насъсквано срещу никой. Но чичови как се чувства в бащиния имот? Като със собственик или като ваш гостенин? Той си може да си влиза, но той не идва 5 години, не идва. Когато сменихте ключа на уна, уведомихте ми ли ме, че е сменено и да ми дадете ключ да мога да влезна? На кой? Борислава, на кой? Когато работеше тук в тяндето и каза, ела си вземи ключ, не дей да лъжеш. Казано е на Борислава. И ти каза тогава, извадете ми ключ и го занесете на Борислава. Защо аз да го вадим и да го носим? Да дойдеш, извади си го и си го вземи. Виждам, че държите връзка с ключове в ръката си. Откъде имате ключа реално? Значи, този ключ с това аз съм им дал да влизат. Но не мога да влезна от една врата до тука. Вие сте съсобственици на недвижим имот по една втора идеална част. Половината е на вас, половината е на брат ви. Както на сградата, така и на земята. Така ли е? А как е? Тук имаше трети. Имаме сестра, която... Имат сестра, която е трети наследник. Тя имаше част от този имот. В момента този имот е купен от баща ми. И той реално в момента има по-малка част от имота. Да разбирам ли, че вие притежавате 2/3 идеални части, а брат ви една трета? Такива са квотите, така ли е? По документи си... Както? Върху земята, така и на построените върху нея сгради. Да. Аха. Вие сега ли реално разбирате за първи път, че брат ви е изкупил дела на сестра ви?
Еми, вика, това е на сестра ми и ние го взимаме. Ама не съм знаял, че са го купили. Къде е този документ, къде са го купили? Моля ми го покажеш, да го видя. По принцип, ако искаш да си видиш документите, колко притежаваш ти, отиваш в общината. Ние сме си купили, Софиянката е дошла, подписала си документите, дали са ни парите, всичко е точно. Коя е Софиянката, лелята? Негова сестра. Сестранки, да. Която аз се запознах. Софиянката прозвуча като парижанката, добре? Тоест, вие се разбирате с сестра ви Софиянката, да. А с брат ви не? Не. От кога така? От 2010 година, откакто той взе на Вуйчо Мидела долу. Той наследи имот в Склаве. Склаве долу е село. И половината трябваше моя, да, половината дел моя в селото, той взима целото. И ни тук дава като кучето и седното, ни тук дава, ни доле дава. Пустата му алчност, класика в жанра. Съвременните гераци сте вие. Да му платим дела тук, ние не сме искали да го краден, както той го открадна в Склаве. Той го открадна. Как се краде имот? Знаеш ли как се... По волята на Вуйчо, Вуйчо вика ли го брат ми долу да дойде? Брат ми, какво каза? Сега не мога. Ти като отиде доле, какво ми каза на мене? Гледай си го, аз не мога да се занимавам с него. Така ли беше? Какво абе? Какво абе? Какво приказва? Да разбирам ли, че вие сте се грижили за вашия Вуйчо, който е брат на покойната ви майка и сте го наследили? Абсолютно. А кой се е грижил за родителите ви, докато бяха живи? Вие? Лично да. Тя беше в стаята, в която лично, ние обитаваме. Аз съм... Вашата баба? Да, те си бяха в младост и идваха тук периодично да я виждат просто. Тя изпадна в кома, ние се прибрахме от село. Да, тя изпадна в кома, аз дойдох да я гледам събота и неделя, защото вие трябва да идете, копате кукурузка, какво в глупости. А ти къде беше? Къде при нея бех? Къде бех? Точно този ден беше при нея, преди това къде беше? Колко години не си идвал тук да я гледаш, бе? Колко години не съм идвал, бе? Си кинеше дрейт от вас. О, да, бе, отнали си дрейт. А, не, от нас, а по отнали. Какво визирате? Защо си е разкъсвала дрехите? Що ни я гледаха? У нея гледаха, аз съм лежал на горе с краката. Ама как я гледаха? През прозореца или полагаха адекватни грижи? С жена си. И деца. Казва, майка ви си е кинела дрехите, цитирам го. Имало ли е такъв случай тя да си разкъсва дрехите? Не. Да ги питаме като са у гробищата. Няма къде да ги питаме като са у гробищата. Аз не питам покойницата, а нейните наследници. Последните две години знам как сте гледали. Събота и неделя, като дойдем тука... Правите ли внушение, че брат ви не е признателен и не е бил грижовен към никога родителите си? Да ви кажем, никога не е бил. А кажи, моето момче, аз какво взимах оттам, като дойдох тук? Дали взимах печка, дали взимах хладилник, дали взимах кръват? Какво да вземеш, какво да вземеш, като не си купил нищо? А ти там какво купи, бе, моето момче? Всичко. Сега си го купил? Не сега, преди... Кога? Да си купил нещо от, на майка ми на времето. Не съм ми купил нещо. Как ще купа нещо? Печка, когато е, идвахте при майка ви, вие купувахте ли немалкото продукти? Разбира се, да. Аз съм бил тук до 90-та година. Така ли е било? Не, ние носихме от село. Баба ми, мама, майка и от село, гледаше животни, гледаше градина. Ние не сме имали село, не сме носили нищо. Не. Ние нищо не сме не. Носили. Не. Ние как? Ние нищо не сме носили, моля ви се. Само вие се грижихте. Даже вие се грижихте и за нас. Вие на нас ни готвехте и ни чистехте и ни переха. Майка ни отгледа твоите деца. Не е ли те срам да лъжеш? Вашите деца, кой ги отгледа? Майка ми. 65 години не си забил ни пирон от тази къща, бе. Как ще забием? Ти ми направи абсолютно всичко тук, бе. Ако не беше ти, това нямаше да ми го заградиш. Нямаше да го остъклиш. Това беше тук, тераса такава. Кой го дзида, това? Кой го дзида, бе, младеж? Кой го дзида, бе? Кой маза къщата, бе? Моля да питам, кой маза къщата с вар от калта? А? Значи, и аз с жената влачим легените и кофите да мажем къщата. Купи 2 кубика вар, накрая му платих 1 кубик, че он дал парите за варта. А аз съм измазал цялата къща с моите ръце. И му лажем и стаята вътре беше панал, ни си на село на сбор. Това не е ли верно? А? Кажи, пред цяла България да те слуша. Що ти ме предваряш, ще го викнам човека. Слушай, преди, младеш, след тебе. Значи, това те слушам. Ако не беше ти, да. Това да ми го направиш. Това тук, коя година го направи ти? Това тук, коя година го направи ми, кажи ти. На колко си бил, кога го ти да и го прави? Кажи ми на колко беше, бе. Преди да служениш ти. Преди да служеним я. На колко години си бил ти? 80-та година, на колко си бил, бе? 16 години съм бил. А? Е, майстор, това... специалист. Ти ми го направи да дом да седим я тук, нали? Да, точно. Ти тогава, като служениш, що се не изнесвате с жена ти тук отпред, ми останете при майка
там да седите. Слави, аз се ожени пръв, ти се ожени. Затова. Ти се ожени преди мен. Стана ясно, че не можете да поделите имота, а се чудя на младини. Успявахте ли да си поделите девойките, момите? Не, затова не сме. Не е става въпрос за момиче, там въобще през целия си живот мога да кажа, че не сме се разбирали. Тук сме... Тоест има една дългогодишна нетърпимост между кръвни братя. Да, точно. А учеността ли е в основата на тази нетърпимост? За некои да. А какво е вашето обяснение? Моето ли? Аз съм толкова алчен и съм толкова лаком, че просто немам думи. Не, ти, жена ти е лаком. А ти заради жена ти го правиш. Това едната е изпила мозък. Между другото, намесят ли се жени в състояние са да развалят отношения между братя? Дали не, това други хора ще кажат. Но според вас... Чудо се обесил, да дай. Кой се обесил? Кой се обесил? На жена му дедай се обесил Йосифо преди години. Заради нейното чудо и на майка и чудото. Тъща му. Цело село го знало. Цело село го знало. Това е нейната вина. Те, що така са отнасали към човека, взимат му пенсията, човека се трудеше, той не купува един кубик дърва, не купи от късел жени от толкова години, не ли те срам? Само едно не разбрах, тези сушени чушки на кого са? Мои са, наши, на жената ги е слуга. Под неговото покривно пространство. Да. Тия тръби имаха дървени колци, беха дървени изгнили, когато женим дъщерята големата. Смених тия тръби, ще ще ми извади очите, защото съм малнал колците и съм направил тръбите. И пита, къде са ми колците? Да. Место да благодари. Место да благодари. Не, бе. Какво не е, бе? Какво не е, какво си смеш? Ама слушай, бе, брат ми. Значи, ти даваш пари за пътеката. Млъкни, що ще... Що ще, какво? Ще му удариш ли, какво? Какво ще направиш? Довършете изречението. Давай, довърши. Все си... Нека чу, бе. Значи, все си мисля, че двама души. Кога са на едно место и се рече да се прави нещо, се казва, ей, ще правим еди какво си, ще дойдеш ли, нема ли, ще дадеш ли, нема ли. Кажи ми ти до сега тук какво почна да правиш и каза, брат ми, ще бутам сушината, да помагаш. Нема. И аз отивам на село, връщам се, брат ми бутнал сушината. Брат ми, ще правим това нова. Нема, братче, колко се обадила тази тръба, толкова и то. Брат ми, я да копаме. Айде, ел. Остана само да разберем кога ще му дадете ключа на брадви. Няма да му го дам сега. Аз имам багаж тук, къде ще му дам. Един не живее тук. Да дойде утре да седи тук, ще му дам. Ключи ще си свърлим багаж. Не, сега отивам и изпращам ги тех и се връщам тук и садам тук. Туалетна, къде имаш? Къде имаш туалетна? Позволите ли да ползва вашата? Не. А банята, която беше направена от баща ти, кой я ползва сега? Който е направил, този я ползва. Ние си я ползваме, що? Ние си я ползваме, ние сме си я направили. Да, да, не. Направили си? Не, не съм направил нищо. Так. Еми не си, еми не си. Като гледам с каква нетърпимост говорите един спрямо друг, се чудя, гуша за гуша, някога хващали ли сте се? Банята, кой е почна да я правя, младежо? Банята, кой е? Почна да я правиш до тука. Еми, толкова... И беше у казармата. Ема толкова беха туглите. До пол... Какво се смееш? Какво се смееш? Ей, иди, виж! Цял България те вижда как ми сежиш. Толкова си агресивен, толкова си агресивен. Значи не ти прилега на годините да се държиш така с по-възрастен. Вие немате елементар, немате елементар. Това съм заслужил да се държиш така арогантно. Когато ви това да ми се навъргаш на мене... На тебе още не съм се навъргал. Айде, моля ти. И какво се случи? С обиди, нафърли ми си, дойде тук супер агресивен, почна да навиква коя си ти, взе да ме обижда. Била съм крадла, била съм не знам си какво. Айде, моля ти се. Ай, не си го спомняш. Айде, не си го спомняш. Крадлето. Защо не ми го върна, като го взимам, а то ти не си го взела? Ах, на чичи крадличката. Ах, да ти изпапка чичи. Всичко ви разделя. Нещо свързва ли ви, освен кръвта? Не. Не. Отдавна не ни свързва. Главният ни редактор Зоро Игнатов направи едно твърдение, че намесили се жена, нещата малко се пообъркват. Не искам да си призная, че е така, но може да има малко истина в това. Как мислиш? Оттам ли ви тръгнаха проблемите? Като всеки се ожени? Да, защото аз се ожених пръв. Да, това е, че не само жените, а и мъжете. Аз защитавам и жените, защото добре. Не, че сме значи, жени и двете страни, когато брат ми беше ергенин, с жената се разбираха перфектно.
Откакто се ожени... Друга жена, щом влезе в семейството. Ами не видяхме неговата жена. Тя що за човек е? Еми, съжалявам, че нямаше, ако я бяхме уведомили, малката, малката репа да яде пред майка си. Остата ли е много? Ау! А би трябвало... Еми, тя на кой да се метне? А, как да ви кажа, те ако имаха малко по-така, всичкото щеше да е за тех. Аз не искам нищо. Но просто със самото държание, което имат към нас, и ми извиняйте, ама човек, който не те уважава, как да го уважаваш? Ама вие един с друг не се уважавате също. Ама именно, защото ти колко по-му отстъпваш, колко по-му даваш, той толкова по-вика... Още, и още, и още. Чакай, аз не съм, с извинение, майка Тереза, за цял живот да те издържам и да ти помагам. Понеже в публиката имаме, имаме брат и сестра, чакайте къде се преместихте, имаме, много ми е интересно, предполагам, няма други хора в живота ви. Списал, имала ли е тая ревност винаги между вас? Има ли я въобще? Смятате ли, че когато се намесят други хора, нещата и отношенията се обострят? Ами, с сестра ми от малки винаги сме били в много добри отношения. Все още сме в много добри отношения. Ние имаме и защото още не сте женени, май. Разлика, ами не, все още не сме женени. Обещавате ли тук в съдебен спор, че няма да се карате? Даваме... Дори да се... Всеки да си има партньор, дай Боже. Даваме клетва с ръка на сърцето, ето, че няма да се караме. Да, 20 години. Обещано. Обещано. Тоест, значи, наистина, когато влезнат други интереси, нещата стават по-сложни, но пък добре, дете, може би са разчитали на това, че вие като семейство, ти и женати си имате на друго място дом. Имаме. Склавия, между другото, но... моя край, Сандански. Значи, и в репортажа се видя, че това съм го придобил по съвсем нормален начин и деца вика, съм си го заслужил имота. Защото му казах на Вуйчо Бог да го прости. Викам, аз не искам нищо, аз съм дошъл да те гледам от човешка гледна точка, защото няма кой. Е, малко, Таничко, нали? Си се надявал да... На това. Не, не? Не, е, това е честен кръст. Много неща. Клетви станаха днес в студиото. И казвам, викам, аз имам къде да седим. От оня край тук беха жена ми с децата. Аз седа долу и 2 години седех долу. И викам на жената, викам, ако искаш, ела при мен. Ако не, остани си тук с децата. Аз съм обещал да се грижа за този имот. И после той го е преписал на теб. Той си беше още жив, нали, когато го оправи имота и това. И тя, жената, след 2 години дойде при мен долу и сега сме си двамата там. Добре сте си там, този край е страхотен. Децата са си тук, ние сме си там. Не мога да се оплача, хората ме познават. Селото, уважават ме, вика, добре, че беше ти. Вика, ме, каквото е тревало, съм го направил от тук на там. Моля? Стая вече, защо ви? Искаш да си имаш място, което да башената къща там, да си ходиш. Значи, те ако беха хора, можех да им отстъпа. Но, виждате... Защо не сте хора? Ами, защото се държат зле, явно. Как да им е дами да такова, като няма никакво уважение на това? И... Ако, имат ли право или не? Ако и брат ви не беше в тая къща да я поддържа, сега щеше да е една развалина, ако никой не живееше там. Нали така? Ако и той не се интересуваше като вас, тая къща до сега да е разграбена, да е разнепитена и да се е саморазрушила. Значи, тая къща, ако не е бил той там, може би да не са се развили така нещата. Обстоятелствата по този начин. Нищо няма как да знаем в бъдещето какво ще се случи. Само съдия Сотиров може да ни каже. Всички да станат ви за почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден. Добър ден, уважаема публика. Здравейте, госпожо Тасевска. Уважаеми мои съдебни заседатели, забранявам да се нахвърляте върху страните. Забранявам да се нафъргате по изказа на нашите герои и към госпожа Тасевска. Сядайте и слушайте.
внимателно и отсъждайте по правосъзнание и по доказателство. Стартираме съдебно дело между двама братя. Какво се случва? Ищец Емил Тодоров, редовно сте призован. Да. Явявате в съдебната зала, а ответник е неговия брат Първан Тодоров, който не се явява, редовно е призован. Представлява се от адвокат Мария Колева, която съм назначил за служебен защитник, предвид на вашата квалификация и опит. Съдът дава ход на делото. Да го гледаме. Да. Господин Тодоров. Да се даде ход на делото. Вече дадохме само ход ако на може дел... да се уточни правната квалификация, какво точно да добавили, да. След малко ще чертаем рамката на исковата молба. Господин Тодоров, от кога нямате достъп до бащината ви къща? От колко време? 5-6 години някъде. Първан, даде ли ви ключа, особено след срещата ви с Жоро Игнатов на място? Не. Плащате ли данъци за Игнатов? Да, абсолютно. За вашия дял имам предвид. Да. Защо брат ви отказва достъп до наследствения ви дом? Как си обяснявате неговото поведение? Няколко пъти отивам, искам ключ за входната врата. Няма да ти дам. Аз сега какво трябва да направя? А вие, като съсобственик, като наследник, поддържате ли къщата? Разрушавате ли я? Ремонтирате ли я? В такъв смисъл, какво е вашето участие в този имот? Значи за последните няколко години аз нямам достъп, не мога да влезна да направя нещо. И да искам, защото нямам ключ от входната врата да влезна. Разбрах. Влизал съм два пъти с негово присъствие. От входната врата имате онази, която е на оградата на входа, а не на самия дом. На самия дом имам ключ. Да, това го видяхме, аз затова ви да, питам. Да, на самия дом имам ключ и ключ на мазето не ми дава. И на мазето исках ключ, няма да ти дам, що ще му украднеш. Сега искам да се обърна към адвокат Колева. Колега Колева, законът казва, че всеки от съсобствениците има право да се ползва от общата вещ съобразно неговия дял. Точно. Нали така е? Точно така, да. Да приемем ли за безспорно, това е към вас, че Емил, нашия ищец, Емил Тодоров, има 1/3 идеална част, а вашия доверител Първан вече 2/3 с оглед сделката между брат и сестра. Ами поне съобразно това, което чух досега, се приема и той по закон има 1/3 от наследственият имот. Ищеца, говоря. Господин Тодоров. А да. За те 2/3 вече, ако той наистина е купил, защото не знам дали има представено доказателство. Въпросът ми беше към вас, дали сте установила контакт с Първан. Но не съм установила контакт с Първан. Да, не можах. Господин Тодоров, да. Предявявате ли обезщетение за това, че сте лишен да се ползвате от вашия дял? И ако да, за какви пари съдите, брати? Колко? По ваша преценка, за това дето ми е ползвал стаята там като склад. Разбрах, адвокат Колева. Предявен е размер на обезщетението, което трябва да изчисля като лишаване, като един вид наем. Наемно обезщетение. Оспорвате ли тази претенция? Съгласна ли сте с нея? Оспорвам претенцията, тъй като не е уточнена нито от кога, нито какъв е точно размера, така че нито от кога той ползва, защото нали, не е ясно. Има и давностни срокове, което може само за определен срок, последните 5 години да търси, да има претенции. Така че в резултат на това смятам, че е неоснователен и го оспорвам, естествено. Господин Тодоров, ще разпитвам или... Основание и размер. Разбрах, да. Разбрах, че оспорвате и основанието и размера. Да. Някакви доказателства, удостоверение за наследници да носите. За акт за раждане. Но... Акт за раждане. Да. За да видим се пак, че... Удостоверение на сън, такова. Ето го. Да. Това също е важно, за да можем да удостоверим, че се пак имате общи родители. Емил, добре. Вие доказателства ще сочите или адвокат Колев? Нямаме ние доказателства да сочиме. Даваме ход на делото по същество. Господин Тодоров, какво да бъде решението? Доважим ли размера, който да определя по справедливо за това, че нямате достъп и не сте лишен, и сте лишен от възможността да се ползвате? Както прецените, аз претенции за размера на сумата нямам. Както прецените, по ваше усмотрение, така само да бъде. Само за сведение на адвокат Колева. Колега Колева, да. Пледирайте.
в ход по същество сме. Ход по същество ли? Да, да. Ами, в резултат на така изложеното, кадрите, които са казаното и приложените доказателства, смятам, че самият ТИС, който в случая за обезщетение, за това, че моя доверител е ползвал неговият имот, е неоснователен. Затова моля да се отхвърли исковата му иска. Поради няколко причини. Първото, неопределен срока, от кога до кога, за да се знае неопределен размера, за да може да се платят и държавни такси. Така че дори самият ТИС по този начин е недопустим, когато не са изяснени срока от кога до кога е претенцията и какъв е размера. Така че моля да отхвърлите първото като недопустим, алтернатива, ако е допустим иска, то моля от тази гледна точка, защото не е уточнена, нали, не са уточнението и в случая не уточнява размера и за кой период, така че от тази гледна точка мисля, че иска е неоснователен и моля да го отхвърля. Колега Колева, само между нас на четири очи, как се отнасяме към признанието на Първан Тодоров, че дори в стаята, която вътрешно са разпределили помежду си, житейски, не съдебно, не нотариално дори, я е завзел и се ползва от нея. Това беше в репортажа. Да. Това за размисъл го оставям към него. Към нашия ищец, ако намерите време да продължите да разсъждавате и на тази тема. Добре. Оттеглям се да напиша съдебно решение. Всички да станат. Искате ли да кажете? Какво ще кажа? По принцип, когато има наследствен имот, нали, когато още не е разпределено след като е обявено наследството, аз разбрах, че майка ви е починала, баща ви 99 или много по-рано. Баща ми 88 почина. Така. От 99-та година ползвате, а пък майка ви е починала 2002 година. Да. Това означава, че напълно тогава, дори след смъртта на баща ви, вие имате някакъв дял, всичките деца и тримата деца са заедно с майката. Майката има по-голям дял, но по принцип, особено след смъртта на майка ви, остава на вас тримата този дял. Наистина всеки един по закон има по една трета. Категорично при всяко едно положение. Но в процеса, ако единият от наследниците или нали, наследниците докаже, че е владял имота на другите в продължение на 10 години, той може да го придобие по давност. Това е по закон. Дори да не му е било позволено. Така, дори да не му е било позволено, защото всичко е позволено след като има закон. Има такъв закон. Стига да той да обяви на другите наследници, че той го владее, тяхната част владее за себе си. Разбирате ли? Mm-hmm. Така. В случая, действието заключване на вратата, това е едно от действието, което той обявява. Аз този имот... Ако си оставя лични вещи вътре... Така. И лични всичко, каквото и да е. Стига да обяви, че наистина този имот, тяхната част, той владее за себе си. И да е... В случая, обявяването, че той владее цялата част, всичко и на другите, дори да не е откупил дела на сестра си, ако в рамките на 10 години, от който той е обявил и другите знаят, че всъщност той владее за себе си имоти, а такова действие е смяната на ключалката, нали, ако са минали 10 години, той наистина техният имот при една делба или установяване на собствеността може да го придобие по давност. Много в случая, така, сложно. Бравата на вратата в случая е сменена, а човекът не е уведомен в случая. Той каза, че знае от преди 5-6 години. Аз казвам от момента, който знае, който му е ограничен достъп. Той каза... Знае какво? И да знае, сега ще ви кажа. Значи, именно от момента, който той знае, ако той не предприеме действия за делба или друга, по друг начин той да... Пак, има законови няколко начина за установяване на това нещо и да не може той да го придобие. Ако от момента на узнаването до момента изминат 10 години, значи той може да го придобие. Ако той не предприеме по съдебен ред някакви действия. Добре, не е ли по-лесно при живе просто родителите да разпределят тези имоти и да се приключи този... Аз ще кажа и по този въпрос. В случая за използване на стаята, защото нали, съдията така каза този. В случая той си има една стая, която разбирам, че е имал негов багаж, което означава по този начин установява, че е ползва някакъв. Дали доброволно или взаимно са се разбрали, когато са били помежду си братята, защото това са отношения между братята, не между снахите или зетьовете, ако пък са жени, примерно, нали, имат и сестра. Така, ако са се разбрали той да владее тази стая за него, нали, имота пак си е със собствен, разбирате ли, целият имот, но той примерно може да си
владее и да си ползва тази стая, която е определена. Самият факт, че той има лично имущество, той не му е изхвърлил имуществото, нали, е действие, което означава, че си е негова стая, те може да я ползва. Аз разбирам, че сега преди 5-6 години вие разбирате за това, което няма 10 години, нали, всъщност, и не може да го придобие по давност. Но той по принцип, дали доброволно или не, дали е справедливо или не, може да сложи в неговата стая и да я владее. Благодаря, адвокат Колева, бяхте много изчерпателна. Уважаеми зрители, ако искате да разгледам и вашия казус, обадете ни се на телефон 088-6363-444 или ни пишете на адрес, изписан на екрана. Задължително посочвайте телефон за обратна връзка. Прекъсваме за малко, след което ще видите моралния вод и съдебното решение. Ето ни отново след рекламите. Днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли «Брат ми присвои къщата». Това твърди ищецът Емил Тодоров. Ответникът Първан Тодоров се представлява от служебно назначения адвокат Мария Колева. В момента пристав Василев събира моралния вод. Емил, тук се появиха много съвети, че може да пуснете някой да живее там. Така че искат, не искат да се принудят да вземат някакви мерки. Това минавало ли ти е в главата? Минавало ми е, нали, на това, но не съм искал да предприемам крайни мерки. Нали, ама така може и пари да изкараш. Някакъв найем да вземеш. Да, аз ще ви кажа там, не знам дали обърнахте внимание, имаше до неговия такова там, къде беха двата гаража, имаше друг гараж. Бех пуснал наемател с панелен гараж. Да. И тогава майка Бог да я прости, вика, дай си твоето место, защото нямах тогава кола. Дай си твоето место да си взимаш някакви пари. Брат, ти си има гараж. Ми да. Два гаража, нали. Викам, добре. Дадох местото за найем. За найема. Те вика, и ние искаме найем. Делиш на три. Е, що на три, бе, джанам? Нали, това вика, е неговото. Вика и ние. Значи, докато няма доброволна или съдебна дълба, всички имат право по една трета върху идеалната, цялата идеална част. Затова моя съвет е, всъщност вие в момента да си заведете съдебна дълба и в процеса на съдебната дълба, след установяването кой какъв размер ще има и дали изобщо ще е придобил. Кой какво ще ползва. Така, има право в първото съдебно заседание, във втората фаза на дълбата, да си предяви претенции за тези обезщетения, които са и с едно дело могат да минат няколко неща. Но съдебна дълба. Емила, какво прави с Софианката? В смисъл, ти си ли близък с нея? Как така братите е предредил? Значи, ходихме при нея, когато пуснах той наемателя с гаража, защото му казах на човека как стоят нещата. Така. Кога е прехвърлил собствеността? На брат ми ли? Да. Нямам идея изобщо. Е, кога значи той е бил по-хитър от теб. Няма значение, живи и здрави. Мисълта ми е, че когато дадох местото, нали, за найема за гаража, те не ми казаха, че и те ще искат. И аз си направих сметка, че то найем, който го искам, мен ме устройва. Сметките през кръчмар не може. Е, прави сте. Може ли да чуем моралния вод? Следно заседатели са застанали зад брата Емил Тодоров с 10 вота и два такива са гласували за Първан. Кой подкрепи ответник? Каква случайност? Да. Защо? Някой да каже? Защото така е справедливо според мен до сега. Когато някой се не се интересува наследственият си имот дълги години, а другия го поддържа и го държи, нали, в състояние, което все още не е добро да се живее в него, имат право да живее там. Добре, да видим как мисли съдия Сотиров. Всички да станат ли за почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Емил Тодоров е предявил против Първан Тодоров иск за това, че е лишен от право на ползване на съсобствена наследствена къща. Предявява обезщетение, което съдията да определи по справедливост. Адвокат Мария Колева от името на Първан Тодоров оспорва искането като неоснователно, респективно недопустимо. От фактическа и правна страна съдът възприе следното. Страните са братия и законни наследници на родителите им, които са починали през 1988 година и 2002 година. От 5 години ответникът не допускал брат си в съсобствената къща, а в ползваната от Емил Тодоров една стая без негово съгласие Първан Тодоров е складирал вещи. Ответникът обещава да даде ключ
но от външната врата, която се намира на оградата. Съдът счита, че обещанието е без правно значение, както и че на истеца му се полага ключ и от къщата, а не само от вратата в оградата. Съгласно действащото законодателство, всеки съсобственик може да си служи със общата вещ, съобразно нейното предназначение и по начин да не пречи на другите съсобственици да си служат с нея, според правата им. Когато общата вещ се използва лично само от някой от съсобствениците, те дължат обезщетение на останалите за ползата, от която са лишени от деня на писменото поискване. Исковата молба се явява и писмена покана за осигуряване на достъп и ползване. Мотивиран от изложеното и на основание член 31 от Закона за собствеността, съдът реши. Осъжда Първан Тодоров да заплаща на Емил Тодоров сума в размер на 100 лева месечно, представляваща обезщетение за лишаване от правото на ползване на собствените му 1/3 идеални части от съсобствения между страните жилищен недвижим имот град Монтана, считано от 3 ноември 2024 година за напред. Закривам съдебното заседание. Така приключва днешното издание на Съдебен спор. Бъдете с нас и следващия уикенд. В събота ще разгледаме иск срещу съседка, която обвинена, че убива мъжете си. Добре, че нямаш такава съседка.